си продължиме работата и от известно време пред нас стои едно интересно ново заглавие: използване на стимулиращи вещества в пчеларството, и ние имаме удоволствието да чуеме още един добър специалист по пчеларство. Ето сега няма да ни пищи микрофона. Доцент Желязкова съвсем отскоро е заместник ректор на Тракийския университет в град Стара Загора и от тази година професор Ненчев, който вие познавате от университета в Стара Загора, от катедрата по пчеларство, е вече пенсионерен и ще бъде заместен от доцент Желязкова, така че тя е с доста сериозни задачи възложени, включително и по линия на пчеларството. Сега всички знаем, че в последно време стимулиращи храни, подхранване и най-разнообразни други вещества се използват само и само пчеличките да бъдат добре и да се развиват още по-добре. Така че успех желая на доцент Желязкова, за да каже какво е мнението по тези пътища на храните. Може ли има въпрос да зададем? Да, питайте. Интересуваме какъв е начинът и метода да си изпратим подмора от пчелите да изследваме какво са. Тя обясни чрез ветеринарния лекар. Казаха го вече, хайде. На адрес. Сними. Казаха го това нещо, бил тук сега. Направя превратното нищо. Интересуваме. Да, аз имам. Да. Благодаря. Надявам се да се справя с техниката. Оказа се, че малко по-трудно се справяме с това, но така. Както виждате, темата е стимулиращи вещества в пчеларството. По тази тема така доста е работено и в света, и в България в предишните години. Аз не съм успяла да обхвана абсолютно всичко, просто по моя преценка така отбрах това, което ще бъде по-интересно за вас, и преди всичко вложих в презентацията информация от наши проучвания по този въпрос с различни стимулиращи вещества. Като говоря за стимулиращи вещества, имам предвид не само тези, вие ще видите в края на презентацията, не само тези, които оказват влияние върху развитието на пчелните семейства, върху тяхната сила, върху количеството на пилото, а и вещества, които сме изпитвали срещу различни причинители на заболявания. Така че ще направя връзка и с предишната лекция или предишното на професор Чакмак. Той спомена там за използването на някакви такива ароматни растения, така нататък, и с това, което ви представи доктор Гургулова. Сега, аз тук май ще преча обаче. Дали ще мога? Да. Така, сега искам да обърна внимание на това, че в процеса на еволюцията медоносните пчели, за разлика от другите селско-стопански животни, така са се приспособили към средата, че те могат сами да си събират необходимата храна, сами да я пренасят в жилището, да я преработват консумации. И в тази връзка понятието хранене на пчелите добива по-друг смисъл в сравнение с храненето на другите селско-стопански животни, които човек отглежда. Следващия слайд. Знаете, познавайки условията в България, в различните райони, където се пчеларства,
зависимост от надморска височина, релеф, климатични условия и така нататък, съществуват периоди, в които пчелите не могат да се набавят достатъчно храна, нектар, прашец, и точно в такива периоди, кризисни периоди, човекът може да се намеси в живота на пчелните семейства чрез подхранване. В тази връзка обаче подхранването не трябва да бъде стихийно, а за да бъде то полезно за пчелите, за да има полза от него, трябва много добре да се познават особеностите на органите за хранене и храносмилане на пчелите, както и изискванията на пчелния организъм към хранителните вещества. Ето защо в следващите няколко слайда аз ще ви посоча точно от какви хранителни вещества имат нужда пчелите, за да може те да се осигуряват чрез подхранването. Така, най-общо на схемата е показан състава на храната. Биологичната ценност на храната, която се използва от пчелите, се определя от нейния химичен състав, от степента на усвояване и от степента на смилане. Както виждате, основните вещества, това са водата, сухото вещество, а това са съставките на сухото вещество. Не напразно в оранжево съм отцветила тези съставки от храната, така наречените азотни съединения. Това са белтъчините и амидите, защото те имат изключително важно значение при храненето на пчелите. Освен това, важни са и тази група безазотните съединения, или това са въглехидратите, които се съдържат в меда, в нектара, в маната, медената роса. И разбира се, минералните вещества и витамините. Следващия. Сега, по отношение на въглехидратите, тези съединения са енергетичен източник. Те поддържат активността на мускулите, телесната топлина, жизнените дейности на някои органи и жлези и така нататък. Ето на това искам да обърнете внимание, че тези вещества задължително трябва да присъстват в храната на пчелите, поради това, че при насекомите, чиято храна е от растителен произход, способността да синтезират въглехидрати от мазнини и аминокиселини е много слаба. И както знаете, въглехидратите основно пчелите се набавят от нектара и меда. Следващия. Белтъчините. Всички вие сте наясно, че при липса на белтъчини в храната на медоносните пчели няма развитие. Най-общо казано. Значи при една биологична непълноценност на белтъчините се ограничава растежа и развитието, разрушават се възпроизводителните качества, намалява устойчивостта на организма към неблагоприятните фактори, както и към заболявания. Основна част от белтъчините, това са аминокиселините, и за пчелите като жив организъм най-важни са незаменимите аминокиселини. Те имат много важно значение за растежа и развитието, и тук по-долу са изброени някои от това значение на аминокиселините за пчелния организъм. Както виждате, участват в обмяната на белтъчини и мазнини, участват при формиране на масното тяло, при формиране на външната обвивка, както и при окраската на тялото, участват в обезвреждане на токсичните вещества. Следващия. Белтъчините участват в растежа и развитието на младите пчели и на пчелните майки. Участват в развитието и секреторната активност на някои жлези. Участват така в процеса на достигане на оптимално биологично състояние на старите пчели. Доказано е, че естествената за пчелите храна
прашеца и пчелното млечце съдържат в излишък всяка една от незаменимите аминокиселини. Т.е. естествената храна на пчелите е богата на протеини, на белтъчини и задоволява напълно нуждите на пчелите и на пчелното семейство. Следващия. По отношение на мазнините, не е задължително участието или присъствието на мазнини в храната, защото пчелният организъм синтезира мазнини от и аминокиселини. След съответна преработка, мазнините се натрупват в клетките, отлагат се във вид на масни запаси, и в тази връзка трябва да ви обърна внимание на това, че мазнините играят косвена роля при зимоустойчивостта на пчелните семейства, защото през зимата пчелите използват тези масни запаси в тялото си. По отношение на водата, тя е също важна съставка на храната, защото виждате, тя е основна съставна част на пчелния организъм. Съдържа се в мускулната тъкан около 80% и в пчелната кръв около 80-90%. Следващия. Минералните вещества. Тук трябва да знаете, че новоизлюбените пчели не се нуждаят от допълнително количество минерални вещества по принцип за своето развитие. Причините за това могат да се търсят в следното. Достатъчно количество на минерални вещества в естествената храна – нектар, мед, прашец, пчелно млечице. И другата причина е тази, че вероятно минералните вещества се натрупват в тялото на ларвите, още в тези ранни стадии от развитието, и когато пчелата се излюпи, тя се излюпва с определен запас от минерални вещества. Така че, както казахме, новоизлюпените пчели се излюпват с запас от минерални вещества. Следващия слайд. По отношение на витамините, можем да кажем същото. Младите пчели, излюпващите се пчели имат запас от витамини в тялото си, но въпреки това, обърнете внимание, витамин В1, витамин В2, В6, никотиновата киселина са определящи фактори за нормалното отглеждане на пило. Обърнете внимание на витамин В6. Установено е, че той стимулира нарастването на яйчниците, повишава яйценосливостта на пчелите майки. Витамин В12 участва в растежа и така нататък. За витамин С е установено, че може да се синтезира в организма на пчелите и активира жизнеността на пчелните индивиди и пчелните семейства. Сега, по отношение на масно разтворимите витамини, те не са незаменими за пчелния организъм, т.е. те не са задължителни да присъстват в храната, но въпреки това е установено, че отсъствието на витамин А се отразява върху зрителните способности и окраската на пчелите, а витамин Е влияе върху тъканите на размножителните органи. Следващия. Сега, тук няма да се спирам подробно. В тези няколко слайда са разгледани естествената храна на пчелите. Както споменах в началото, нектара, следващия слайд, маната, медената роса и следващия слайд, и меда, това са основно източници на въглехидрати, т.е. енергетични източници за пчелният организъм. Следващия слайд, прашеца, следващия и пчелното млечице, това са основно източници на белтъчини. Тук трябва да обърнем внимание на прашеца като естествена храна. Прашеца оставя на пчелите всичко необходимо, като се започне от белтъчини, мазнини, витамини, минерали, ензими и така нататък. Тоест, това е една от, може да се каже,
за пчелите и пчелното семейство. Следващия слайд. И сега по отношение на използване на стимулиращи вещества при подхранването. Както казахме, човек може да се намесва в храненето на пчелите най-често чрез подхранване с захарен разтвор или медно-захарно тесто и към тази храна да се добавят стимулиращи вещества. Кое обаче ще ни покаже дали дадена храна има така полезен ефект, полезно влияние върху пчелното семейство? Най-често преценяме колко е количеството на отгледаното пило. За пчеларите това е критерия за оценка пълноценността на даден стимулатор. Разбира се, може да се определи степента на развитие на глътъчните жлези, на мастното тяло, може да се проследи продължителността на живот на пчелите работнички или промяната в размерите на някои части от тялото на пчелите. Теглото, размери на хитинени части и така нататък. Като стимулиращи вещества в литературата най-често и така много информация има по отношение използването на минералните вещества и преди всичко прилагането на кобалт. Кобалта е елемент, микроелемент, който оказва въздействие върху развитието на пчелните семейства и тези дози, които съм посочила, те са от литературата. Доказано е, че 1, 2 и 4 мг приложени към литър захарен разтвор, това са оптималните дози за прилагане на кобалта. Разбира се, кобалта се прилага като кобалтов сулфат или кобалтов хлорид. По-високите дози, 16 мг, вече имат отрицателно въздействие. Има информация за прилагане соли на мангана. Дозата е 2 мг на литър, като резултати са посочени повишаване на устойчивостта на организма спрямо някои заболявания при пчелни семейства, които са подхранвани с добавка на манган. Съществуват информация за калиев фосфат, калиев хлорид и така нататък, като дозата е 1-2 грама на литър сироп. Сега, в нашата страна Любен Радоев има направени проучвания за добавка на готварска сол. Знаете, че готварската сол е една комбинация от голям брой елементи, макро и микроелементи, но той установява, че когато се слагат по-големи дози от готварската сол, този разтвор е токсичен и при есенното подхранване не се препоръчва добавяне на сол. По отношение на витамините, има информация за прилагане на витамин В1 и витамин В2 като стимулиращи вещества. Дозата е 400 мг на литър захарен сироп и резултатите са повишена жива маса на пчелните майки, по-голям брой на яйчните тръбички в яйчниците, пчелните семейства отглеждат повече пило и събират повече мед. Пиридоксина или витамин В6, аз и преди това ви обърнах внимание на този витамин. Дозата е 8 мг на килограм медно захарно тесто. Той се прилага преди всичко за повишаване отглеждането на пило, а има информация и за приложението му в майкопроизводни пчелини. Така, витамин В12 също е изпитван като стимулиращо вещество и витамин С. Следващия. Масно разтворимите витамини. Аз ви споменах, че те не са задължителни, но все пак има проучвания и за тяхното приложение. Малко по-нататък ще ви покажа резултати от едно наше проучване.
Като стимулиращи вещества могат да се приложат и някои киселини, солна, оксалова, лимонена, концентрирана оцетна, но тук резултатите, които са получени, са малко противоречиви. Някои от авторите посочват по-високи стойности на жива маса на пчелите, развитие на масното тяло, по-голяма продължителност на живот, но според други автори при прилагане на киселини медът в питите много бързо кристализира и не може да се консумира от пчелите. Следващия. Въглехидратните стимулатори или това, което прилагаме като заместители на меда. Знаете, че най-често използваме обикновената захар под формата на захарен разтвор с различна концентрация в зависимост от периода на подхранване и състоянието на пчелните семейства. Тук много е важно да не се забравя, че когато заменим меда в кошера повече от 50% с така наречения захарен мед, вече влиянието върху пчелите и пчелните семейства е вредно. Медно-захарното тесто, знаете как се приготвя. През последните години се препоръчва вместо мед да се прилагат глюкозо-фруктозни сиропи и целта е да не се принасят причинители на заболявания с меда. Сухата захар като въглехидратен стимулатор. За прилагането на суха захар съобщават пчелари от Пловдивския регион. Има там една група пчелари, които работят по този начин. Сухата захар присъства в хранилките целогодишно. Това обаче, на което искам да ви обърна внимание, всички резултати при използване на въглехидратните стимулатори са добри тогава, когато в природата има макар и малко прашец. Макар и слаб приток на прашец, тогава резултатите са по-добри. При липсата на прашец, т.е. на белтъчна храна, не може да се получи желаният положителен ефект. Следващия слайд. Сега много често, така през последните години, като въглехидратен стимулатор се използва глюкозо-фруктозния сироп изосоид. Изосоид представлява пречистен, концентриран воден разтвор на захариди и е получен чрез ензимна хидролиза на царевично нишесте. Пчеларите много го използват. По консистенция той се приближава до меда, лесен е за употреба, но аз тук ще ви посоча резултатите от проучвания в нашата страна по отношение на изосоид. През 1997 година е правено изпитване на есенно подбудително подхранване с изосоид и се доказва, че тези сиропи нямат предимство в сравнение с захарния сироп, пак повтарям, при есенното подбудително подхранване. Тоест, получени са по-лоши резултати по отношение на продължителността на живот на пчелите работнички, семействата са зимували по-лошо и следващата година през новия сезон излизат с много по-малка сила. В нашия университет беше направено едно такова проучване, прилагане на изосоид като подбудително подхранване и при интензивно подхранване. Не напразно съм ви сложила тези две снимчици, да видите, да направите разликата. Това е част от пита в семейство, което е получавало захарен сироп като храна. А това е част от пита при семейство, което така по-интензивно, т.е. е даван изосоид в по-големи количества. Т.е. пчелите не успяват да го преработят, директно го слагат в питата, той веднага кристализира, става твърд и пчелите не могат да го повторно да го консумират. Освен това, ние доказахме, че когато се дава изосоид при подбудително подхранване,
се нарушава така наречената натуралност и зрялост на меда. Тоест съдържанието на ензима пролин и на ензима инвертаза в пчелния мед е много по-ниско. Следващия. Инвертираните сиропи, това са сиропи, които са подложени на предварителна преработка. Предимството им е това, че при тях захарозата е разградена до глюкоза и фруктоза, пчелите директно ги усвояват тези сиропи и не се изтощава пчелният организъм. Следващия. Сега, по отношение на инвертираните сиропи, установено е, че инвертирането може да стане по 3 начина. Единият начин е чрез киселини, т.е. прибавяне към сиропа от вода и захар на киселини. Този процес е много бърз, но вижте, като недостатък увеличава се количеството на хидроксиметилфурфурол, което не е желателно при подхранване на пчелните семейства. Вторият начин е ензимна хидролиза с ензими от меда. Т.е. към захарния сироп се добавя мед и се използва ензима инвертаза, който се съдържа в пчелния мед. Този процес е много бавен, необходими са доста дни, за да протече инвертирането, но предимството е, че полученият сироп не съдържа хидроксиметилфурфурол. И третият начин, това е ензимна хидролиза с концентриран пречистен ензим. Това в практиката не може да се направи, а само в лаборатории. Следващия. Тук съм приложила няколко примера за инвертиране при домашни условия. Това съм го взимала от списание Пчеларство, опита на Петър Бонев. Както виждате, към вода гореща се добавя захар, поддържа се температура 35-36 градуса и се използва мед. Пчелен мед, т.е. инвертазата от пчелният мед. Така, следващият. Това са опити, направени в секцията по пчеларство в Костинброд. Там са използвани и киселини, и инвертиране с пчелен мед. Резултатите са тези, които на по-горния слайд ви посочих. Следващия. Това са резултати на един колега, който през декември месец защити дисертация по пчеларство. Той е асистент в Русенския университет. На 2 части е неговото проучване. Значи, използва захар, вода и първата му част или първият му опит е с килограм и половина акациев мед. И ето ги резултатите. До 10-тия, до 9-тия ден всъщност захарозата намалява с 1,4 пъти, а в края, това е 14-тия ден, намалява с 1,5 пъти. Или с други думи казано, това количество мед, килограм и половина, се оказва недостатъчно. Така че вторият му опит е с двойно по-голямо количество мед и разбира се, резултатите са много по-добри. Виждате, че за 14 дни захарозата от близо 69% намалява на 32%, т.е. една по-пълно инвертиране. Следващия. Сега, по отношение на стимулиращите вещества, които са богати на белтъчини, изпитани са страшно много продукти, но не всички се оказват подходящи за подхранване на пчелните семейства. Ето тук съм посочила резултати, които са, макар и стари, те са актуални и днес, за процента на несмлените остатъци в храносмилателната система на пчелите при използване на някои такива препарати. Например, при пресния прашец около 21% са несмилаемите съставки. Ето вижте, при натуралното мляко 23,5%, при сухото мляко 31%,
При пивоварните дрожди 21% и соевото брашно, забележете, 47-51% от него, от белтъчините, да, не се усвояват. Следващия. Така, сега в пчеларската практика по принцип са се наложили само някои такива стимулиращи продукти, богати на белтъчини. Това са най-вече млечните продукти, като мляко, извара, суроватка. Малко по-лоши са резултатите, когато така натурално мляко и суроватка, нали, извара се добавят, защото те съдържат млечни захари. Доказано е, че пчелите не са способни да преработват млечните захари. Даже има информация, че лактозата и галактозата се явяват токсични за пчелите. Най-често се използва сухото обезмаслено мляко и резултатите са, че при добавка на сухо мляко се отглежда много по-голямо количество пило. Т.е. белтъчините, които се съдържат в сухото мляко, основно в пчелният организъм, се използват за отглеждане на пило. Следващия. Дрождите или хлебните маята, хлебна и бирена мая, също са добър източник на белтъчини. По-малък е процента на несмилаемите съставки. Това, което трябва да се знае обаче, че те се прилагат след преработка термична, задължително. И това, което е много важно, доказано е, че дрождите спомагат за натрупване на белтъчини в тялото, т.е. за натрупване на резерви в пчелният организъм. И соевото брашно с много високо белтъчно съдържание, но има два основни недостатъка. Първо, че е по-ниско съдържанието на рибофлавин и никотинова киселина, и второ, че слабо се усвоява от пчелите. Казеина е също млечен продукт, който е с така добро въздействие върху пчелния организъм. Следващия. Сега, доказа се през годините, че по-добре е да се прилагат комбинации от такива белтъчни продукти при подхранване на пчелните семейства. И ето тук няколко такива предложения, например обезмаслено соево брашно, сухо мляко, бирени или хлебни дрожди в съотношение 3:1:1 части. Ето тук дрожди, соево брашно, съотношение 1:9 плюс 5% яйчен жълтък. Ето ви друга такава комбинация, но както виждате, основно са това: сухо мляко, соево брашно, дрожди, казеин и някъде яйчен жълтък. Следващия. В България също са правени такива проучвания. Ето, например, Любен Радоев и Митев имат такова изследване, като към захарен разтвор добавят 15% суроватъчна извара или 5-10% хлебна мая. Така, това са така наречената смеска, която в нашия университет подготвихме. Тя е съставена от безмаслено мляко сухо, пивоварни дрожди, казеин, пудра, захар и мед. С тази смеска се достигна белтъчно съдържание, колкото е белтъчното съдържание на прашеца в района. Но какво се доказа по принцип? Значи тя може да се прилага в пчелните семейства, но участието ѝ не трябва да бъде повече от 30%. Тоест през пролетта може 10-20% максимум, а през есенния период до 30%. И следващия слайд. Дайте следващия. Така, това, на което искам така да ви спра вниманието, е, че е много важно да се
отчита за какво се използват белтъчините в съответните добавки, белтъчни добавки, и както ви казах, през пролетта трябва да се използват такива храни, които стимулират отглеждането на пило. Аз споменах, че това са млечните продукти, а през есента трябва да се използват белтъчни храни, които водят до отлагане на резервни хранителни вещества. В случая това беше маята, пивоварни или хлебни дрожди. Това, на което също искам да обърна внимание, че при пълно отсъствие на прашец, каквато и смеска да приложим, тя няма необходимото положително въздействие и нито един от тези заместители на прашеца, които до тук ви споменах, не може да го замести на 100%. С това трябва да е наясно всеки един от пчеларите. Следващия слайд. Сега, тук са резултати от изпитване на такива стимулиращи вещества. Това са резултати от използване на витаминния комплекс АД3Е хидро. Той се използва в птицевъдството, свиневъдството и така нататък. Изпитани са 2 дози. Следващия слайд, ако обичате. Значи, едната доза е 1 мл към 500 мл сироп или 500 грама тесто. А втората доза е 2 мл към 500 мл сироп. Дайте следващия слайд. Така, подхранването е през 7 дни и на всеки 12 дни е отчитано количеството на пилото и силата на семействата. Следващия слайд. Ето вижте сега фигурите. Това са изследванията на по-малката доза, 1 мл през пролетния период. Всъщност синята линия, това са пчелните семейства, които са получавали само сироп без добавка. Розовата линия са пчелни семейства, които са получавали сироп с добавка на витамин, а другата, тази зелената, това е тесто плюс добавката. Сега погледнете, това е промяната в силата на семействата. Много ясно се вижда, че тези семейства, които са получавали от витаминния комплекс, достигат по-голяма сила в сравнение с тези, които не са получавали. А ето промяната на пилото, абсолютно същите резултати. Тези, които не получават, имат по-малко пило в пчелните гнезда в сравнение с подхранваните с витаминния препарат. Следващия слайд. Така, това е през есенния период. Виждате, че тук тази доза 1 мл се явява за есенния период недостатъчна. По-лоши са резултатите и при количеството на пчелите, силата, и при количеството на пилото. Следващия слайд. Това вече е при по-голямата доза. През пролетния период имаме едно увеличение на силата. Ето и количеството на запечатаното пило. Следващия. И погледнете тук, по-ясно изразено е положителното въздействие на 2 мл от комплекса при есенното подхранване при пилото. Значи пчелните семейства започват с по-малко пило в началото. През есента знаете, че пилото намалява по принцип, но в края на периода тези семейства имат повече пило в гнездата, което е от особено значение при заземяването. Следващия. Така, тук ви посочвам резултати от изпитването на ветеринарно-медицинския препарат стартовид. Посочвам ви, защото стартовид съдържа кобалт, фосфор, натриеви и хлорни иони. Следващия. Дозата, този стартовид се прилага към захарен сироп в доза 5 грама на 10 литра. Предназначението му е за подсилване на пчелните семейства през пролетния период. Следващия слайд. Така, следващия, за да видим фигурите.
Ето, погледнете, розовата линия, това е силата на семействата през пролетта. Тези семейства, които са получавали стартовид. И през есента намалява количеството на пчелите, но при всички случаи остава по-високо в сравнение с тези, които не са получавали стартовид. Това е количеството на пилото. Ето, с червените стълбчета е пилото в семействата, получавали стартовид. Както виждате, навсякъде е по-високо. Следващото. Това, което е много интересно, е, че независимо, че стартовита се дава през пролетта с подводителното подхранване, неговото положително въздействие продължава през целия сезон. Т.е. в края на периода, при заземяване, при подготовката за зимуване и при заземяване, пчелните семейства, получавали стартовид, са по-добре развити. Следващия слайд. Тук можете да видите и резултатите от добива на мед. Това е общото количество мед. Тук е в групата, която не е получавала стартовид. Ето в групата с стартовид. А това е само центрофугираният мед. Следващия. Така, още една такава добавка. Апитонус, въглехидратна храна за пчели, която съдържа аминокиселината метионин и витамин Е. Дозата е също на производителя 1 кг на пчелно семейство, 2 пъти по половин килограм. Прилага се през пролетта. Следващия слайд. И ето резултатите. Тук съм посочила само графиката за количество на пилото през периода на подхранване. Ето вижте жълтата линия, това са пчелните семейства, които са получавали апитонус. Всички семейства започват от едно ниво, но тези с апитонус в края, през месец май, имат повече пило в гнездата. Следващия. Също можем да кажем и при подхранването с апитонус, че това положително въздействие се запазва през целия период. Следващия слайд. Ето ви резултатите и от добива на мед. Червените стълбчета е добива на мед от пчелни семейства, получавали през пролетта апитонус. Следващия. Сега, през последните години, поради високите изисквания на страните от Европейския съюз, производството на качествени и безопасни пчелни продукти е наложително и в тази връзка като стимулиращи вещества вече се прилагат някои природни вещества, етерични масла, растителни екстракти и други, които не са токсични за пчелите и за хората. Следващия слайд. Още веднъж дайте. Още веднъж. Така. Това е един растителен препарат растителен препарат, нарича се Екофил. Има акарицидно-инсектицидно действие. Той се прилага в растителната защита, прилагане и при животни като срещу екзопаразити, въшки и бълги. Значи ние го използвахме в един опит при есенно подхранване, за да видим дали има стимулиращ ефект. Основната съставка в този растителен екстракт е пилин. Дайте следващия слайд. Екофил сравнихме с един друг растителен препарат, пак при есенно подхранване, нарича се Green TM, който съдържа етерични масла от орех, мащерка и рига. Следващия. Така, ето вижте сега резултатите. В розово са, това е промяната в силата на семействата, които са получавали грин, ето, с най-високи показатели, а погледнете при екофила, дали по-ниски са резултатите. Тоест, това е препарат, който си е с акарицидно действие, но в тази доза, в която го приложихме, не оказва стимулиращо въздействие при есенното хранене. Следващия. Същото нещо се наблюдава и при
количеството на пилото. Значи, виждате, имаме намаляване при всички, но тези, които са получавали грин, намаляването е съвсем плавно и в края на периода имат най-много пило, а при останалите има едно по-рязко намаление. Следващото. Да, това е отново при подготовката за зимуване и при заземяването силата на семействата. Следващия. Така, в края на периода при заземяването, в контролната група, където нямаме подхранване, пилото вече е на 0. Това е семействата, които са получавали грин, а това са тези с екофил. Следващия. Още. Така. Доктор Гургулова спомена за VitaFeed Gold като препарат против нозематозата. Аз тук ще ви посоча резултати от използване на VitaFeed Gold като стимулатор в развитието на пчелните семейства. VitaFeed Gold е естествен екстракт от цвекло и меласа в дистилирана вода. Това е дозата на приложение, 10 мл от този препарат към 990 мл захарен разтвор 1:1 и се дава по 500 мл на пчелно семейство през 2 до 5 дни в продължение на 20 дни. Следващия. Ето резултатите. Това е по отношение силата на семействата. Проследете зелената линия. Това е силата на семействата, получавали VitaFeed Gold през пролетния период. Много повече пчели има в гнездата в сравнение с другите групи. Следващата, а това е пилото. Съвсем показателно, ето виждате количеството на пилото. Тоест, този препарат VitaFeed Gold, доказано е въздействието му срещу ноземата, но ние тук доказваме и неговото стимулиращо въздействие върху развитието на пчелите. Следващия. Да, това е през есенния период. Следващия. Така, освен това, пчелните семейства, които са получавали VitaFeed Gold, имат по-висока медопродуктивност. За сравнение 15 кг от кошер и срещу 3 кг от контролната група, която не е получавала. От тези семейства с VitaFeed Gold са получени, т.е. са изградени повече пити и от тях са сформирани отводки. Следващия. Така, по отношение на растителните екстракти продължавам. Ще ви покажа резултати от приложение на растението бабини зъби, Tribulus terrestris. Това са резултати от едно 3-годишно изследване или резултатите от дисертацията на колегата Ивайло Кръстаков от Русе. Дозата е през 3 дни се дават по 200 мл инвертиран сироп. И към този сироп, в зависимост от силата на пчелното семейство, т.е. от килограмите пчели в гнездото, се определя дозата на екстракта. Т.е. ако пчелите са 1 кг, 10 мг, ако са 2 кг, 20 мг и така нататък. Следващия. Ето го бабини зъби, предполагам, че всички го познавате. Следващия. Ето тук проследете червената линия. Значи това е яйценосливостта на пчелите майки. 2009 година с най-високи показатели в семействата, които получават от този растителен екстракт. Същото нещо е през 2010 година. Следващия. Това е по отношение силата на семействата, пак червената линия, вижте, с най-високи показатели. Следващия. Процента на презимувалите пчели най-висок е при семействата, които са получавали от този растителен екстракт. И за сравнение, това е стартовид, виждате също един доста висок, с много малка разлика са двата препарата по отношение на презимувалите пчели, а това е консумацията на храна.
виждате, че по-голяма е консумацията на храна през зимата в контролната група, най-ниска е при екстракта. Следващия. И това е количеството на меда. Ето го екстракта с червените стълбчета. Следващия. Следващия. Още един път. Така, тук по отношение на етерични масла, това са правени такива експерименти, приложение на някои етерични масла срещу причинители на гнилцови заболявания и срещу причинителя на варовитото пило. Следващия. Така, тук Green и Екофил са изпитвани при причинителите на гнилцови заболявания и гъбичката Ascosphaera apis. Следващия слайд. Ето вижте резултатите. Това е по отношение на Екофил. Така, при ниска концентрация на този растителен препарат се постига подтискане на причинителите на заболяванията. Виждате, концентрацията е 1,85%, при гъбичката концентрацията е 3,7%. Тоест Екофил е с добро въздействие върху причинителите на гнилцови заболявания и причинителя на аскосферозата. Следващия. Това е на Green. При Green доказахме много добро стимулиращо въздействие върху пчелите, но тук виждате, че по-недобри са резултатите по отношение въздействието върху причинителите на заболявания. Тоест, при по-висока концентрация от този препарат се потиска развитието на тези микроорганизми. 2,5 и 10% при гъбичката. Следващия. Следващия. Така, сега, това е едно изпитване на различни етерични масла, отново срещу причинители на заболявания. Следващия. Ето това са изпитаните етерични масла от лавандула, чубрица, мащерка, копър, босилек, бял риган, салвия, лайка, хизоп, мента и тимол на кристали. Следващия. Да, ето ги маслата, закупени са от Института по розата в Казанлък. Следващия. Така, ето резултатите. Вижда се, че маслата от чубрица, мащерка, бял риган и тимола на кристали с най-добри резултати, т.е. при много ниски концентрации те потискат развитието на причинителите на гнилцови заболявания, както и на гъбичката Ascosphaera apis. Следващия. Тук това са резултатите срещу причинителя на аскосферозата. Същите масла: чубрица, мащерка, бял риган и тимола на кристали. Така, следващия. Още веднъж. Така, някои микроорганизми, които пчелите могат да принесат в кошерите, това са Bacillus cereus и Bacillus subtilis. Могат да ги принесат при кацане по земята, при посещение на различни водоизточници, застояли води, помийни ями или при недобри хигиенни условия на отглеждане. Следващия слайд. Ето вижте резултатите. Отново тези същите масла, чубрица, мащерка, бял риган, те са с по-добро въздействие или потискащо действие върху посочените микроорганизми. Следващия. Още веднъж. Така, и това е последното, на което ще спра вниманието ви. Същите тези масла, само че приложени като акарицидно средство, но не чрез напръскване на питите и на пчелите, а подавани чрез храната с тесто. Значи тук са изпитани маслата от салвия, босилек, бял риган и копър, както казах, приложени към храната, медно-захарно тесто. Това са дозите 1% от съответното етерично масло към 100 грама медно-захарно тесто.
Най-ниска ефективност спрямо вароа деструктор е установена при маслото от Босилек, а при останалите тази ефективност е между 42 и 43%. Тоест тези масла в тази доза имат средна ефективност, която отстъпва на всички останали препарати, но пък така дава възможност пчеларите да ги използват като безопасни средства и най-вече при биологичното пчеларство. Следващия. Това е като заключение. Няма оригинална рецепта за подхранване на пчелните семейства. Тоест, какви стимулиращи вещества ще използвате, в какви дози, това всеки решава на място, защото това зависи много от района на пчеларстване. Не може да се даде категорична рецепта за използване навсякъде в нашата страна. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да не съм ви отекчила. Да дадем кратка почивка на лектора. Това, което беше представено пред нас, е една академична и практическа лекция за използване на храни и хранене на пчелните семейства. Така че лично за мен беше много интересна. Това са опити, извършени в последните няколко години, 2009-2012 година, и Желязкова пред нас действително интересни неща. Току-що при нас са и гостите от Турция. Ние се движиме по график, вероятно вие се поизморихте, особено тези, които са прави, но когато е интересно, трябва да се чуе, това не се повтаря всеки ден. Така че по нашата програма, която продължава няколко часа, имаме още малко, ще има и междучасие, по-рано трябва да приключиме, след това лекторията продължава и аз очаквам сега някои въпроси към доцент Желязкова. Ето колегата. Петър Челебиев. Искам да попитам, ако се третира с тези етерични масла, те се слагат в храната или как става точно? Да, методиката на подхранване. Аз посочих последното ни проучване, когато 1% от съответното масло се добавя към медно-захарно тесто. Видяхте, че ефективността е по-ниска от 50%. Тоест, наистина не се постига такъв голям ефект по този начин. Следователно, трябва вероятно да се използват изпарението на тези етерични масла, т.е. да се поставят по друг начин в кошера. Било то напоени плаки с тях или напръскване, пулверизиране с тях. Тогава ще бъде по-голям ефект. Още повече, че информацията от други такива проучвания показва, че когато се прилагат и се използва изпарението на етеричното масло, ефектът е много по-висок.
Сега, аз имам малко по-особено мнение по отношение използването на изосоид при подхранване на пчелните семейства. Това, което ви представих, видяхте, че изосоид се получава чрез хидролиза на царевично нешесте. Това обаче, което не знаете, малко, как да кажа, объркващо или пък привличащо пчеларите е наименованието глюкозо-фруктозни сиропи. Като се каже глюкоза и фруктоза, пчеларите приемат, че това е тази глюкоза и фруктоза от нектара и пчелите я усвояват напълно. Не е точно така. При изосоид са доказани около 50 до 60% неусвояемост от пчелният организъм. Сега, дали това ще окаже влияние, ако царевицата е генно модифицирана или не, вероятно, ако има такъв момент, по принцип, понеже тази храна, тя се преработва от пчелите и би оказало влияние, вероятно, върху пчелата като организъм, но не и върху продукта, върху меда, защото пчелата се явява филтриращият елемент. Дори и да има нещо, то ще остане в организма. Но не мога да кажа, защото не съм срещала такива литературни източници за царевица генно модифицирана или не. Това, което мога да твърдя със сигурност е, че изосоид не се усвоява напълно от пчелите и за това е подходящ за подхранване само през пролетния период, когато има, макар и слаб приток на прашец. При есенното подхранване категорично доказано е, че в секцията по пчеларство в Костинброд с белтъчен хидролизат, за съжаление, не мога да кажа точно дозата, но се прилага като белтъчна добавка. Прилага се. Да. Други въпроси към доцент Гургова? Да. Нищо. Не се представи. Румен Цветков съм. Така. Вземах аз проби прилежно с писмо от ветеринарния доктор и ги изпратих, ако не се лъжа, до доцент Гургова. Дали е била там да каже, но получих отговор надлежен, в който пише наличие на много дрожди в храната на пчелите. Незабавно да се сменят храните. Сега вие препоръчахте ползване на дрожди във връзка с есенното подхранване. Какво става? Да. Аз, може би не обърнахте внимание, но наблегнах на момента, че когато се прилагат дрожди, задължително се подлагат на термична обработка, т.е. кипване до 100 градуса, за да се увият дрождите и да им се разкъсат обвивките. В противен случай живите дрожди, те продължават да се развиват в храносмилателната система на пчелите и водят до разстройства и до смърт. Казвам се Николай Николов и се занимавам с пчеларство от 1963 година. Преди това бях помощник на дядо ми, лека му пръст, който имаше на времето, по време на войната и малко след нея над 100 кошера. Говоря за ония времена, когато природата беше по-млада. Това е израз на Джек Лондон. Светът беше млад. Но, колеги, човека се е провъзгласил за най-разумното животно в природата. Прави ли най-разумните неща? Всички пчелари знаят как пчелите са се нагаждали милиони години. През тия дълги времена в природата са се проявили много катаклизми. Дали студени ледникови периоди или други горещи, всякакви.
как пчелите са се нагаждали тогава без намесата на Негово Величество човека, като разумен такъв? Няма да ви оттекчавам, госпожо. Използвам случая да ви благодаря, че сте отделили от времето. Накратко, въобще не говорите вие и колежката ви за прополиса. От миналата година се появиха публикации, че във Франция вече има успехи в разтвора на прополиса в етанол и се сочат много оптимистични резултати. Имате ли наблюдение и какво е вашето мнение? Аз за прополиса собствено имам своето мнение, защото съдя до известна степен по цената му. Той в България особено е далече да стигне световната цена. Но помня преди години колко ниска му беше цената, а сега е малко по-висока. И лека по лека намира своето място в природата. Разбрахте ме. Благодаря ви. Аз ще ви отговоря. Работили сме в нашата лаборатория с екстракти от прополис, стандартизирани, взети от медицинската фирма, сега не мога да кажа как се казваше, която произвежда прополис и продава екстракти в аптеките. Изпитвахме срещу причинители на гнилцови заболявания, срещу гъбичката Ascosfera apis и получихме много добри резултати. Също така срещу тези случайно срещани бацили, които се намират в околната среда. И нашето мнение е, че не случайно пчелите събират прополиса и замазват вътре гнездото с него, като един от средствата, един от факторите за защита на пчелното семейство. Това, което обаче ни направи впечатление, че ние взехме проби от различни места прополис и се оказа, че не всички проби имат еднакво биологична активност. Едни бяха с по-високо действие, а други бяха с по-слабо действие. Което за нас означава, че не може прополиса да се вземе така просто прополис, давай правим екстракт, той действа и така нататък. Трябва да се изпитва, има си и тест микроорганизми, трябва да се изпитва дали има висока биологична активност и тогава от него да се правят екстракти, които да се прилагат в хуманната и ветеринарната медицина. Други въпроси? Не мога да се не възползвам от това, че тук са светилата в българската пчелна патология. Уважаеми дами, мой въпрос е такъв. През миналото лято прочетах един силно впечатляващ материал. Защо измират пчелите от един млад българин в Швейцария? Вероятно е научен работник. Там няма да влизам в подробности. Той пише това, което колегата говори. Той каза, нашата намеса в живота на пчелите е една от най-големите причини за тяхната смъртност. Но основният ми въпрос е, от 30 години нямам загинало пчелно семейство. От 30 години. При това този млад човек казва, абсолютно е недопустимо употребата на киселини в пчеларството. Нито мравчина, имам предвид срещу вароатозата, разбира се, и тази другата, оксаловата. Защото, както то обяснява, изстудяват и променят микроклимата в пчелното гнездо. Благодаря. Изстудяват ли киселините? Сега по отношение на това употребата на киселини като стимулиращи развитието,
аз в моята презентация категорично казах, че мненията са противоречиви и може би се налага мнението, че не е желателно, като там са посочено като резултат, че меда в питите много бързо кристализира и става негоден за консумация от пчелите. Доколко киселините, прилагането им изстудяват пилото, ще дам думата на доктор Куркова. Не сме правили такива опити за микроклимата в гнездото след употреба на киселини. Но от нашия опит и от световната литература можем да кажем, че все пак мравчената киселина се използва в периоди, когато температурата е подходяща, между 15 и 25 градуса. Използвахме ние с изпарител и какво се оказа? Вечер, нощно време температурата падаше до около 10 градуса, през деня беше по-висока температурата и когато падне нямаше никакво изпарение на киселината, тя си стоеше вътре в гнездото. Тоест ефекта беше толкова разнообразен, да кажем от 20 до 90%, което ни показва, че не може, трябва да се следят тия неща по отношение на температурата. Оксаловата киселина има също така една тенденция да се използва много. Във всички литературни източници казват само веднъж годишно, дали ще е есен или пролет, но не повече от веднъж, защото действа върху хитина на пчелите. Почват сега да я използват и през летния период, но там се казва, че действа пък на пилото, също не е подходящо. Освен това, тя сваля акарите по възрастните пчели, а не действа на акарите, които са в пилото, докато за мравчината се казва, че все пак парите могат да проникнат и в пилото и да помогнат малко за ефективността. Така че ако се използват киселини, трябва да се използват разумно, каквито са указанията. Лошото е, че ние нямаме, освен формитон, нямаме други регистрирани продукти. Пчеларя сам си намира тук и там каква е концентрацията и как го прилага вече, това можем само да гадаем. Един сръбски пчелар ми каза, бях на лекция пред сръбските пчелари в Белград, той каза, аз 17 пута слагам оксалова киселина в ниски концентрации. Ами това, като го помислим, това е стрес за пчелното семейство. Колко пъти той трябва да го отваря, да го пръска. И тук може би действително има такъв ефект да се нарушава микроклимата. Ако се ползват, да се ползват както са дадени указанията, а не да правим свои схеми, свои изобретения и така нататък. Други въпроси? Да, има. Аз се казвам Обретен Цалко от област Варна. Искам да питам по причина някаква информация. На микрофона! Аз съм Обретен Цалко от област Варна съм и се интересувам от приложението на Тимола. Нещо, ако може да споделите. Тимола по отношение действие срещу варатозата ли ви интересува? Да. Ами ние имаме регистриран продукт Екостоп, който е на базата на тимол и ментово масло. Изпитвали сме този продукт неколкократно и сме получили много добри резултати при различни условия. Тук даже благоприятното е това, че не се съобразяваме с околната температура. Единственото, което трябва да се съобразите е с самата система кошери, която използвате, да има плътно прилепване между отделните корпуси и да има разстояние там, където се слагат плочките. Поне 2 см, за да може да се изпарява. А не да се сложат плочките, отгоре да се сложи. Като тимол сме го използвали с този продукт. Отделно тимола не съм използвала, а тимола сме го използвали като антибактериално и антимикотично средство. Също така има данни за тимола, че действа и срещу ноземата. Така че, използвайки тимол, вие може да действате срещу няколко продукта, но
Пак ви казвам, тимол, който да е регистриран като продукт. Някои слагат в марлена турбичка. Швейцарците даваха една рецепта, че тимола се загрява, пък се напояват гъбичките, за да стане течен, напояват се гъбички. Тук може да се обърка дозировката и да се получи обратен ефект. Освен това, тимола, откъде го вземате? Ако има бледо-розов цвят, той може вече да е вреден, да има примеси или да не е ефективен, не само да не е ефективен, но да има и вредно влияние. Въпрос във връзка с нозема церана. Как трябва да изглежда средния и задния чревен дял? Заден и среден чревен дял при нозема церана. Цвят, миризма, съдържание, гладкост. Вижте, при нозема церана и нозема апис много трудно може да се направи разграничение. Било то освен в клиниката, че при нозема апис имаме диария. По принцип, улемено е коремчето и двата дяла на червото, особено средният дял е оголемен и белезникав на цвят от множеството епителни клетки и ноземни спори. Да, гънките са опънати, плодото е белезникаво на цвят, а миризмата, още като се отвори кошера, когато имаме нозематоза от нозема апис, ни лъха една миризма на запарено. Значи най-точно диагнозата се поставя лабораторно, а не чрез наблюдение на черевния дял. Това са само ориентировъчни факти. Само лабораторното изследване с ПСР може да ви каже дали е церана или е апис. Стари пчелари. От стар пчелар съм... Не сте да бъде. Ставаше въпрос за метилсалицилата, нали така? Ако някой го е използвал, колегата се интересуваше за какво се използва. Да, това е химическо съединение, знам, описано, но за пчеларството сигурно може и да има приложение. Но аз като така опитен токсиколог по специалност, по принцип за храните мога да ви кажа, че е особено важно, когато ги използвате като химически съединения, да проследявате какво използвате. Защото по различните каталози те си имат специално категоризиране, може да попаднете на технически продукт, което след това се оказва доста тежко, ако използвате такъв продукт. Затова трябва да сте наясно какво е написано на опаковката и оттам да се преценява дали може да го използвате този химически продукт. Имайте предвид това, да се предпазите от инциденти. И един малък въпрос, който може би интересува пчеларите, които последно време използват рапицата като медодайно растение. Какво може да ни каже доцент Желязкова за тези проблеми с рапицата? Те не са ли проблеми? Така, сега аз преди да взема отношение за рапицата, искам да ви обърна внимание на следното. Не напразно в моята презентация последните слайдове бяха по въпроса за използване на растителни екстракти и етерични масла. Защо? Защото те са нормална съставка на меда, в прашеца, не са токсични, нямат достатъчно действие. Всички химически препарати, които се прилагат, те имат определено остатъчно действие. Искам да ви кажа, че през последните години моята работа вече е в насока
използване на пчелите и пчелните продукти като индикатори за замърсяване на околната среда. Трябва да знаете, че така има много сведения за сега вече те не са разрешени в България, но за такива препарати, особено срещу варотозата, с голям процент остатъчни количества и в меда, и най-вече в восъка. И след като ги има в восъка, те се предават и в меда. Така че, моя апел е, макар че така малко това е, как да кажа, областта на доктор Гургулова, апела е, когато се използват химически вещества, много разумно. Много разумно. Ако това е разрешен препарат, да се спазват стриктно предписанията на производителя или на ветеринарните служби. И колкото се може, стремеж към прилагане на естествени продукти за профилактика. Сега, по отношение на рапицата, това е едно много добро медоносно растение. Много добро. Което в ранен период подсилва пчелните семейства. Друг е въпросът, че получава се една засилена злонравост на пчелните семейства. Много жилят. Трябва да ви кажа, че съм го изпитала върху себе си. Така че сега спорен е въпроса дали в началото аз съм правила консултации с наши колеги от университета, които са в катедрата по растениевъдство. В началото се мислеше, че това се дължи на съдържащата се в нектара така наречена ярукова киселина, че тя води до злонравостта. След това обаче колегите казаха, че вероятно тази злонравост се обуславя от препаратите, които се прилагат за пръскане на рапичните посеви. Да, пестицидите. Така е, знаете, че тези посеви се пръскат много така интензивно. Вероятно и това е една от причините. Но по принцип сега много се говори, че рапицата е и генно модифицирано растение. Искам да ви кажа, че така проучвайки литературата, може да се... Всички са обединени около едно заключение, че генно модифициран може да бъде само прашеца. Но не и меда. Аз пак казвам, това е доказано от други и потвърдено при моите проучвания. Пчелата, пчелният организъм се явява филтър. Всичко, що го има като замърсяване в нектара, преминавайки през тялото, то се задържа и хубавото е, че такива токсини, особено тежките метали, една голяма част от тях се изхвърлят с екскрементите извън пчелния организъм. Но пак казвам, генно модифициран може да бъде само прашец. При меда няма такива моменти. Благодаря. Против жиленето, когато се... Против жиленето, да ви кажа ли от опит? Опаковате се възможно най-добре. Да. Значи аз в моята практика, първата година, когато в нашия район засяха рапица, докато се усетя, че жилят много заради рапицата, какво ли не пробвах. И ръцете си с оцет мазах и така нататък. В крайна сметка се обляках както трябва. Така. Следващата година обаче, последната проверка на пчелните семейства преди зацъфтяване на рапицата. Следващата проверка след прецъфтяване на рапицата. Това е моя съвет. Други въпроси? Да. И двете лекторки споменахте за Витафи Гол.
Откъде може да се намери, защото аз се интересувах и от сътрудничка ли, секретарка ли на доктор Паче, разбрах, че нямало го било още от това. Ще ли го има? И вече споменахте за болестите и за подхранванията. И нещото друго. Тук ми даде кораж колега отзад, който вика: задавайте въпроси. Мисля, че има много интересни въпроси, с които ще се отидем без да се поставят. Тук при вас трябваше да бъде и доктор Мирослав Найденов, който е ваш колега и министър на земеделието. Кенгурско месо може да внесе, обаче пчели за опрашване няма да може да внесе. А пък знаем, че над 80% ползата на пчелата е в опрашителната дейност. Доктор Гургова каза, че едно изследване струва 18 лева, а пък някакво по-пълно струва 35 лева. Така, извинявам се, ако не съм точен, така разбрах. Сега, много от лекарствата, например Байер, което струва 72 лева една опаковка и е за 5 семейства, поправете ме ако греша, на земеделските производители, регистрирани земеделски производители, това влиза в субсидиите. Ама, нека се огледаме и да дигнат ръце колко са тия земеделски производители. Пчеларите. Моля? И вие станете. Ма да станете така да плащате. Аз съм бил и се отказах. Ама вашите си Да. Сега, проблемът е и ваш, защото вие имате възможността. Айде да не се разделяме на фронтови, както това го правят в парламента. Какво от това, че земеделският производител, ползвайки тези неща, той ще може да прилага съвременните технологии и опазване, като аз съм в съседство до него, аз с 20 кошера мога да внасям заразата в неговия пчелин. Ама аз с 20 кошера по-лесно ще се справя, отколкото той с 300 или с 500. Въпросът ми е такъв. Няма ли най-после на тия дребни производители? Добре, аз задавам въпросите към вас. Мисля, че ще стигнат, защото всички ще се отидем и вълнуват голяма част от пчеларите, но отговори на тия неща няма. Само един инженер Михаил Михайлов, където няколко пъти поставя това, ама ние не сме отишли да разливаме мед, както разливат мляко при това. Извинявам се. Съжалявам, но този въпрос не е от нашата компетентност. Не можем да ви дадем отговор. Имате си организация, там се поставят тези въпроси. Тук беше преди това Ганчо Ганев, трябваше да зададете въпросите към него. Ние не сме... Нас дори не ни канят на тия сбирки в Министерството, защото аз се занимавам само с диагностика, пък доцент Желязкова не е ветеринарен лекар и не отговаря за тези неща. Лекторията е по-специализирана, а има други лекции, които може да зададете този въпрос. Пита Фейт Голд, ще го има на пазара, предполагам, въпреки че ние разфасоваме тези продукти на Вита Англия, но за сега нямаме така пазар, големи поръчки и във времето сега ние го разфасоваме и го връщаме обратно на производителя. Така че ще се уредят въпросите във времето и с тези два продукта на Вита. Различава ли се захарта от крастика и захарта от захарно цвекло? И има ли калорично захарта?
Има ли разлика в калоричността на захарта, нещо да кажа? Въпрос за калоричност. Разлика в калоричността на захарта и какво беше? И от свеклото, и от тръстиката. Доцент Желязкова? Значи не сме изпитвали нещо такова. По принцип в нашите проучвания сме използвали тази обикновената захар, която е на пазара. Сега, в смисъл такъв, че тези различни видове захар, може би, дали ще имат някаква по-добра биологична стойност за пчелите или не, зависи от процента на рафиниране и така нататък. После в тези захари знаете, че основният процент е захароза. По-малко са глюкоза, фруктоза и така нататък. За пчелите какво? Те така или иначе това нещо го разграждат. Те тази захароза, дали тя ще бъде цвеклова или тръстикова, така или иначе ще я разградят до глюкоза и фруктоза. При всички случаи има енергийна стойност. При всички случаи. Въглехидратната храна, в случая захарта или меда или нектара, имат енергийна стойност за пчелите. Служат като източник на енергия. Други въпроси? Кой имаше тук въпрос? Или така? Колеги, още малко информация и търпение и приключваме съвсем скоро. Преди всичко искам на всички вас да благодаря за това, което научихме в тази лектория, включително и аз, от нашите колеги, и за това от името на организаторите Областния пчеларски съюз в Плевен, от името на Областния пчеларски съюз искам да поздравя и да благодаря първо на нашите гости, професор той да бъде отново гост при нас, включително и неговата съпруга Селдинар. Благодаря за прекрасната лекция на доцент Желязкова. Благодаря за познанията, които научихме и от доцент Бургалова. На вас всички желая приятен празник и всичко най-добро и успехи. Изчакайте още маничко, за да може да видите още нещо интересно, което получихме вчера. Става въпрос за кратка реклама по отношение на следващия конгрес по пчеларство Апимондия в Киев 2013 година. Заповядайте. Да, това е една кратка рекламка и това като изненада за вас и за кратък отдих. Да, реклама. Да. Вече се организират екскурзии по пчеларските вестници до Киев и други места в Украина, където пчеларите ще могат да видят доста интересни неща. Това е знака на Апимондия.
Украина не е толкова далече от България и има възможност да се посети организирано и индивидуално. Ние сме във връзка с украинските пчеларски съюзи и организации. В Украина се отглеждат над 4,5 милиона пчелни семейства. Там има най-интересния музей по пчеларство. Другаде в света няма такъв музей по пчеларство. Да. Това беше тази кратка рекламна информация от организаторите на Световния конгрес по пчеларство. Сега, докато си почивате, имаме и нещо допълнително, което се отнася за продуктите на Примавет, като продукти, които вие познавате. Може с така удоволствие да видите, да видим дали да.